Камелия Игнатова, Галина Рангелова, Емилия Божидарова и Даниела Гранчарова. 6 момичета така убедителни в първите 2 дни. 6 момичета, които трябва и сега да не сгрешат, да не допуснат груби грешки, за да не се стопи големият аванс, който имат и отличното впечатление, което създадоха. Старши треньор, заслужилата майсторка на спорта и заслужил треньор Златка Аврамова, треньор Деспа Катилиева. Основания за по-ниско оценка, никакво основание за стопяване на голямата разлика. Браво на този млад отбор. Всички момичета са дебютантки на европейско първенство. Независимо от това, те положително ще защитят титлата на българките, които станаха европейски шампиони и в Мадрид преди 2 години.
ще се завърнат утре вечер в родината ни като европейски шампионки. Нито един златен медал няма да отпътува в друга посока, освен към България. У нас ще бъдат донесени и още 4 сребърни медала. Европейската шампионка в многобоя Илияна Раева, Лили Игнатова, резервната състезателка Анелия Раленкова в индивидуалното класиране и асамблистките Светла Колчевска, Диана Табакова, Камелия Игнатова, Галина Рангелова, Емилия Божидарова, Даниела Гранчарова с резерва Диана Христова са новите ни златни момичета. Много хора имат заслуга за този истински триумф, но на първо място треньорките Неска Робева, Златка Пърлева и Деспа Кателиева. Надяваме се, че това е само началото на една нова българска ера в